Най-бързият чизкейк Бисков става за минути. Смилам бисквитите с блендера. Добавям разтопено масло. Разбърквам. Притискам хубаво във форма. Облицовам с останалите бисквити. Разбивам крема сиренето с част от Бисков крема. Отделно си разбивам сладкарската сметана. Смесвам я с крема с помощта на шпатула. Изсипвам крема върху основата и заглаждам добре. Декорирам с разтопен Бисков крем и оставям да стегне в хладилника.